здравейте хора, аз съм Марто и с мен е братовчет ми Дани. Ела тук. Ето го, това е братовчет ми Дани, покажи се и тук. Здравейте хора, аз се казвам Даниел Петров Александров и днес ще играем Майнкрафт. Да, днес ще играем Майнкрафт с него. Ето, пускаме играта. Да. Да. Днеска да ви кажа какво ще стоим. Днеска ще стоим едно човече. Да, просто Да. плейсваме. И сега започваме, както виждате, почнах да му правя обувката. Сега тук слагаме едно Станаха две. сено. Неговото има се надано. Сега Ето това е моето предишното човече, дето го правих в миналия си клип. Или по-не, то много по-миналия клип. да, но защо не се слага? Сложи се, бе. Според мен буките са добре. Вече не съм. Добре, сега започваме с панталоните. Ами втората обувка ще я правиш ли? Втората обувка ще я правиш ли? Или после? Да, после. Хубаво. Сега вземи материал, както казах. И това вземи най-добре. Не, то е. Добре, както искаш. Да, просто да, начни. Сега това го, сега начни, да. Начни, ето сега го пусна. Сега затворим инвентара. Да. Ето го е там. Сега почваме с панталона. Да, бе. Не, той го махни. Да, махни го. Да, според мен трябва да се махне. Много се далеч. Не сега. Добре, сега тук почваме с панталона. Ще имаме две човечета близначета. Ако се напри като моето подобно. Както си искаш. Дай малко назад. Тук. Оп. Извините за бъга, хора. Малко бъгва играта, не ще съобщят блоковете. Да, наистина хора. Опа. Катапулета по-на... Да, просто го начните. Ой. Когато искаш да паднеш... Да, просто не искаш така. Когато искаш да падаш по-бавно, т.е. когато искаш да... Как? Чакай се си, чакай. Глупаво нещо, бе. Абе, нещо, коя излез тук? Той се отиде натам. Ако сега иска да правиш, начни това копче. Ето така правиш по-бавно. Тоест колкото си искаш. Упс. Да. И знаете ли хора, в една Майнкрафт игра на телефона я пак си построих едно човече и сега ще го преразправя. И сега пак ще се опитам да направя такова. Добре. Да видим какво ще измисли Дани. Чакай първо да видим. Да, реално. Там видяме. Опа. Така.
Ако ви е харесал какво е постил Даня, дайте един лайк и коментар, ако иска. Се абонирайте за канала. Опа, аз съм приклещен тук. Бе се тая, да, строй. Сега трябва на кипърчици. Престани да чупиш! Между другото, хора, героя не е жена. Да, наистина героя не е жена. Ма са хора на хората. Знам, че знаеш. Защо го махна? Как се помня? Хай, хора, да видим как се получава. Да, отлично. Добре. Добре се получава. Първо, сега да падне. Опа. Така. Извинете, ако се чуеш от мишката. Опа, май го направим. Сега обувката няма да стане и се размера. Това ред го махни. Извинете, хора, за малко обърках. Първо да отворим елементара. Искаш да кажеш инвентара. Къде се вижда игра? Той е в тебе, бе. Къде да натиснем игра, да се видим играта? Тук. Него. Може да му сложим меча. Всъщност като го сложиш и тук. Не, тук. Например на мястото на някой блок. От тук. Махни някой блок. Знам как да държиш меча и това е едновременно. Знам как да държиш меча и това. Да излезем добре. 8, не 7. С меча не мога да чупиш. Само може да удръж. Добре. Ако искаш да отидеш пак на тези блокове, нацни 7. Ако искаш да отидеш... Добре, сега да си изберем... Не. Да, ето. С време знаеш как ще най-добре да направиш? Да се пробиш малка дупка и да паднеш в нея и така да стоиш. Толкова време не за тези глупави панталони. Сега ако не можеш да оставиш боксото, просто се проби дупка там в земята. Спокойно всичко е наред. В момента ще направя за това. Къде изчезна? Ето тук е, спокойно. Така може да държиш две неща. Просто на начни 7 ще отиде пак на този материал. Виж, може да държиш два. И този, и този. Да. Почни отдолу да стоиш. Извинете, който отворих да. Така. Моля ли ти да ми говориш? Окей.
ли да правя клип без да говоря? Да, защо не? Но сега как да сложа този и обратно там. Тук. Ама, как да го изключиш? Да. Не знам. Не съм специалист по Майнкрафт. Толкова. Кое пада? Нищо, защото може да памти тази тупка. Опа, какво бе? Защо взе този материал? Това жена ли? Да, жена е. Добре. Очевидно. Защо ми следва? Защо гледа стрелката? Еми така. Ти я контролираш, зато. Това да унищожиш това. Материал. Ще се облека в някакви дрехи. Добре. Къде можеш да се... Къде са дрехи? В емблемата на меч. Да. Еги. Диаманта на дрона най-добре. Сега къде? Еми някъде от мястото на слотбара. Тук. Да. Сега той го фърли. Да. Честплейта на важно. Тоест, дроната. Но сега така махаш меча. Да. Добре? Къде е натисна? Сега да служи. Не, тук да служи. Да бе? Челя се едила. Имам целия комплект. Колко още ще снимаме? До когато се посред слънцето. Тогава по-добре да взема да подребна. Това се храни. Така да излезе. Този клип ще стане много това. Как да го изключа това? Чакай много. Да, така. Готов. Добре. Остави клубника. Може би да се обажда. Добре. Ей, хора, знаете ли какво искате да направим? Ей, тези неща
такива тези обувки? Те са Такива. Абе, ой! То не е. защо и се пуска? Да, да е с Q. Абе, стига си, чупил! Толкова бензин да питаш. Нали знаеш, че дългите клипове вземат мястото на компютъра? Няма да знаеш. Се махна тук. Когато лицето ми викай. Когато се дотърпне извикай, за да го включи в клипа. Добре. Ти искаш някакъв сок? Да. Какъв? Така. Сок! Не може да се сок, в момента съм го тук. Аз ви показах, бе. Опа, извинете за шума.
няма. Да. Просто машина. Да, просто бащата на братовчеда ми работи с някаква машина. Да. Какво е това за Бога? Тук трябва да направя още един метод. Аз съм направил само един. Извинете за грешката, хора. Да, перфект. Направо е супер. Първо да полетим. Сега да отворим елементара и да вземем... Абе не!
Извинете хора, сега да видим как се получава. Хайде се продължим. Айде, от мен да ми. Абе, не! Да видим. Падни. Падай. За неговото. Не? И сега ще видим. Нещо стана. Показваше някакво нещо записано. Ето го. Какво е той? Какво? Показане записане ли? Да. Чакай малко. Кое копче на да се покажа, да. Опа. Това виж? Не. Кое е вече? Мисля, че се отваря с това. Това се отваря, с това се затваря. Да. О, сега да видим как се е получил. Не. Да, идеално. Сега да вземем бяло. Не, пак не си стана тъмно. Да сложим фактичка. Не?
да сложим паклички. Точ, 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 точ. Сега ще направим ръцете. Не, престани да чупиш. Ава избери бялото, мама ме бара. Тъй малко пазни. Не, мана. Не, бе. Не, какво е това? Стига. Чакайте, извинете, тук ми направим. Сега почваме с главата хора. Първо да отворим елементара. Сега излизаме от елементара. Първо малко да паднем. Какво правя, бе аз? Не! Вземи го той. Хора, искате ли първо да видим дали няма запалка?
буза, че без да иска. Я махнах. Да махаме елемента. Не, го набува. Сега главата. Оп. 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 Не, направите набавям. Ясно. И така, хора, ето го, готови сме с човечето. И този клип беше специален. Довиждане. Сега ще извикам моя братовчет да стои камера. Готов съм. Ето го. Добре, хора, този клип Дани ми каза, че ще свърши. Време да излезем. Ама чакай, може ли сега вече просто да си играем като спрем клипа, да си играем ние на играта? Да, добре. Хора, този клип свърши, след това ние ще продължим да си играем и до